Ай, всичко е наред, спокойно, не съм толкова пиян. Държим микрофона. Аз съм други Окей, това не е DMX. Добре. Окей, брате. Окей. За пореден път, бате, влизам първи. След батъла ще направя като живите мъртви. Некакво тъпо зомби, ще обикаляш и софийските катакомби. След батъла никой няма да те помни. Защото кой беше? Тантрум, верде, лекарство ли беше това? Не нещо излезе от моята глава. Обаче се личи, кой е на аптека? Бате, по-добре, отиди в някаква чалга дискотека. Там да им пееш, май хората повече ще те харесат там. Защото бате, тук като си срещу мене ще те изям. Не че си вкусен като салам, бате, аз тези чеки не ги ям. Ти си река полуфабрикат, псевдорапе. Нема какво каза ти, това да ти каже повече, братле. Преждевременен край, но пък за сметка на това аз помня, че единия рапър е минал, ще мога да дам сега на круг. Аре, Били. Еми има 3 секунди, ме не ги иска. Аз какво да му се моля ли? Продължаваме напред. Аре, ели си там. То не може да издържи, да му изтече времето. След бахтите лекте, бахти бебето. И после ще ми казва на мен, че аз нямам грам ум. Ти не можеш да завърши едно висше образование, не можеш да се бъдеш 2 и 2 и да се хвърлиш връзките на обувките. И за това ходиш с спортани кецове. Малко дъжд да си поема и малко сперма в лицето ти да стрелна. Този интелекта да се върна на тази тема. Ти никога няма си намериш работа различна от чистач и затова ще живееш в мъцето на вашите. Да, има даже не се ремуваше, но все пак хората на нея ни отвърнаха. Ама твоите глупости просто повърнаха. Колкото ми познаваш римата, я знае, че ще ми римуваш с грам. Това, че сме малко, ти ще имаш задух. Все едно аз съм твърд, а ти си памук.